Сухота и болка при интимност. Често срещано след раждане или с възрастта. Имат ли решение тези проблеми? Ще разберем сега. Болката и сухотата по време на интимност при тези състояния са сравнително често срещано явление. Реално погледнато, с напредване на възрастта, дискомфортът идва от намаляване на нивата на естроген в кръвта, а след раждането е резултат от хормоналния дисбаланс, който настъпва в организма, и анатомичните промени, които също са на лице. Ние имаме решения на тези проблеми с методите, които предлагаме тук в Diamond Clinic, а те са PRP, HIFU, CO2 лазер и поставяне на филъри в интимната зона. Аз съм доктор Раим. Ако страдате от някои от тези проблеми, може да се доверите на мен и моя екип в Diamond Clinic. Очакваме ви!